Здравейте, мили приятели! Днес с вас бих искала да разгледаме една такава тема, как мозъкът, нашият мозък, всъщност избира в кого ние да се влюбиме. Надявам се темата да ви бъде интересна, разбира се също. Поставяйте лайкове, пишете на всяка цена коментари. Всъщност исках да кажа, ако ви интересува дори някаква тема, която бихме могли да разгледаме тук в тази рубрика, моля, кажете темата. Ще ги събера вашите предложения, ще ги разгледаме, ще поставяме такива теми. Така. Та за какво става на въпрос? Всъщност, замисляли ли сте се колко пъти или въобще? Вярвам, че сте се замислили, защото много пъти ми звъните с тези въпроси и с този проблем, че не можете да изхвърлите някого от главата си. Непрекъснато на мисли, които идват сами по някакъв начин за някого, който понякога не знаете защо, понякога знаете защо. Идват мислите за даден човек. При всички положения обаче някак е трудно да изхвърлите някого от главата си. Имате усещането, че като че ли сте омагьосан. Всъщност, нашият мозък пуска един процес, в който започва да треперят ръцете, краката, започва силно да бие сърцето. Просто от мислите за някого, когото той, мозъкът ни, сам си е избрал. По принцип, мозъкът на човека си е орган, който живее някак сам по себе си. Мислите никога не спират, никога не можете да... Трябва много да работите, за да насочвате мислите си в точно определен някакъв ракурс. Сложна работа е да работиш с мозъка, дори с собствения си мозък. По-лесно е да работиш с чужди, отколкото с собствения, разбира се. Защо всъщност сърцето лудо бие за някого? Просто защото мозъка си го е избрал. И как се получава това нещо? С вас сега точно това ще разбереме. Като за начало искам да се знае, че това е една биологична наука. Биологична наука на работата на трите биологични компонента. Един от компонентите, разбира се, това е, познайте кое, похотта, въжделението. Изразява се, разбира се, в хормони като тестостерон и естроген. Тогава тези хормони те бутат. И едва ли не ти казват: хайде, намери някого, трябва време да намериш някого. И тогава започваш, разбира се, да търсиш. Смисъл такъв да се оглеждаш като че ли. По този начин природата също си играе с нас, а тя самата играе, разбира се, така малко ролята на една сваха. И тук се включва привличането или притеглянето. В фантазиите ти, от които можеш да настръхнеш, започват да се къпят и да се плискат в тях дофамините. И човек започва да се чувства къде? На седмото небе. После идва привързаността, която пък помага за дългата връзка между хората. Тя се изразява в окситоцина. Това е пък хормонът на нежността. Този хормон създава уют в една връзка и също така създава силната връзка. В такива моменти двойката преминава през всякакви препятствия, възходи и падения в своите отношения. И как всъщност мозъкът ни си играе с... това се получава чрез ефектът всъщност на навика. Съществува такова нещо като ефект на навика. И така, как всъщност вашият разум, вашият ум ви подхвърля влюбвания, партньори, симпатии? Забелязвали ли сте, че започвате да харесвате все повече и повече човек, когато често виждате? Може да не сте го познавали по-рано, появява се изведнъж в живота ви и започвате така честичко да го виждате. Колкото по-често го виждате, толкова по-голяма става вашата симпатия. Това е всъщност метода на навика. И това не е всичко. Мозъкът ни обожава всичко онова, което е свързано с нашето родно. Или което смята за наше родно. Нещо, което може да е съвсем чуждо, но то ни се струва родно. То ни прилича на нещо родно.
Дори учените са доказали, че много често ние си избираме партньори, които в действителност приличат на нашите родители. Ние дори не осъзнаваме това нещо. Освен всичко това останало. И това не е всичко. Освен всичко, съществува също така и теорията за съвместимостта на двойките. Това е притегляне на онези, които са по някакъв начин сходни с вас. Начина, по който може би вие се обличате. Харесва ви. Вие бихте се облекли по този начин. Начин, по който се държите, начин, по който мислите. Ако разговаряте с дадения човек, може би начин, по който мисли за живота въобще, възгледи за живота. Това нещо, като че ли, започва да ви притегля. А това пък се случва, защото мозъкът търси комфорт. Би било комфортно с някой, който споделя вашето мнение, вашите възгледи съответно и така нататък. Така че ако сте увлечени по някой, който до вчера, примерно, може и да сте го виждали, но не сте разговаряли с него и не сте му обръщали толкова голямо внимание, изведнъж в даден момент човекът сподели някакво мнение за живота и някакъв разговор, който ви е харесал, той започва да ви притегля също. Това е също вид привличане. Химията на чувствата всъщност се състои от взаимодействието на дофамина, норадреналина и серотонина. И когато тези три хормона заработят заедно, в главата, самата ви глава всъщност се превръща, познайте в какво, в химичен цех. Ето какво се случва. Дофаминът, който всъщност е хормонът на щастието и на радостта, е силно забележим в моменти, когато ядете нещо вкусно. Когато сте спечелили нещо. Тогава вие ликувате, тогава се радвате, не спирате да се усмихвате. Когато в нещо сте се изявили. Ето така започвате да не спирате да се усмихвате, когато виждате даден човек, който просто ви харесва и ви привлича. Норадреналинът дава адреналин, от който сърцето почва да бие по-често. И тогава се получават пъркащите пеперутки в стомаха, така гаделичкане под лъжичката, дето се казва. И човек започва да губи себе си в присъствието на другия. Получава се едно притеснение, не знаеш къде да дениш ръцете си, когато човека е наблизо, не знаеш точно какво да кажеш. Един вид усещате като че ли някакъв режим се е задействал. Ето, готов съм за любов. Серотонина пада и ето ви не можеш да мислиш за нищо друго и за никой друг, освен за дадения обект. Темата е доста обширна. Пишете вашето мнение, ще ми бъде интересно и разбира се, ако някакви други теми ви интересуват. Довиждане!